че влекат край границата Йордан Йовко в глава 23. Нон видя, че Тошо се разхожда покрай оградата на чифлика към говеждите си. Той беше гологлав и приличаше на човек, който е бил натопло и излязъл да се поразходи. Нон разбра, че е по-добре да го оставите да се разхождате и отколкото да му говори, пък и тя не мислеше вече за чифлика, а за нещо друго. Напоследък срещите из Галчева зачестиха много, тя сега отиваше в Сеново, не само когато имаше поща, а всеки ден. Ако не намераше Галчева в село, отиваше направо на пост. Навръщане Галчев се качваше на кабриолета и изпращаше доста надалеч. От колибата си или като се криеше зад метлите и кукурузите, котлака ги гледаше как се държат за ръце и се не могат да се разделят. Ако не е после, Нона се качеше на кабриолета и тръгваше, Галчев оставаше още на мястото си и махаше с ръка, докато се закриеше. Нона често се питаше как може една нейна шега, една лекомислена нейна прищявка да се превърне в такова силно облечение. Тя обичаше Галчева и чувствуваше, че го обичате и както никога по-рано не е обичала. Тя вече не се укоряваше в непостоянство, както правеше по-рано. Преди всичко отношенията и с Йосифа не бяха още уяснени, и ако имаше увлечение от нейна страна, то беше слабо и още в началото си. Колкото се отнася до Жан, тя не отричаше, че го обичала искрено, но като мислеше често за майка си, Нона намираше обяснение за собствените си постъпки. Тя сама казваше, че когато се върне в чифлика, става друга. И наистина, у нея се събуждаха нови жизнени сили, по-буйни, по-примитивни. И сред здравата и весела жизнерадост, която обземаше сред природата, тя слушаше повече желанията на сърцето си и на тях се подчиняваше. И намираше тук напълно естествено и искрено. Сега тя много добре разбираше неясния характер на майка си и когато се мислеше за нея и сравняваше с себе си, това по-скоро я успокояваше и примиряваше, отколкото да възбуди гризене на съвестта й. Дължаните постъпките на Гърдия водеха към някаква тайна, но тя се отказа вече да се задълбочава в нея и да я разкрива. От един-два деня Нона не отиваше в Сеново, но отиваше не защото не искаше, а защото знаеше, че при Галчева е дошла майка му. Последния път, когато беше с него, той беше и казал, че отива на другия ден преди, за да я вземе. През тия 2-3 дни, откакто не беше ходила в Сеново, Нона се измени тъй много, че очудваше Санка. Спеше до късно, не излизаше да се разхожда, лежеше, вземаше някоя книга да чете, но скоро я захвърляше. Санка ще влезе при нея, тя нито ще я погледне, а друг път ще скочи, ще я хвана през кръща и ще завърти и стаята. И все се смее очите и блещят. Санка разбираше, че има нещо, но тя беше склонна да вижда по-скоро доброто, отколкото лошото. Пък и сама беше заливана. Ох, къща, че работите на чифлика отиват зле и между мъжете няма мир. Като се върна в къщи, Нона се спря на чердак и се услуша от към полето, където на пожълтелите поляни грееше меко есено слънце и беше тихо, се зачуха далечни плахи звънчета. Ще подрънкат, ще се умълчат като штурци. Отначало Нона не знаеше какво е, но после разбра и една тънка весела усмивка се яви на устните. Към чифлика се приближаваше каруца с звънци. И Нона знаеше коя е тази каруца. «Какво гледаш, Ноне?» – попита Санка, като доде при нея. Но в същия той ми каруцът излезе до кладеница и звънците ясно и високо задрънкаха. «Каква е тази каруца?» – очуди се Санка. Отпред стоеше войник и караше конете. Отзад се виждаше една жена в черни дрехи и то не един офицер. Санка позна, че е Галчев. «У нас идат!» – извика оплашено тя. «Ами сега, само гости ни липсваха!» Тя се спусна да прибира вкъщи, а Нона все тъй усмихната, наместо да си влезе и тя, спусна се по стълбите, прекоси набързо през двора и мина в градината. Тя чу, че каруцата спря пред портата и звънците силно издрънкаха, като че се изсипа нещо. Като походи из градината, Нона слезе към дама, го приказва с галунка по игра с децата и докато ги разплака, след той видя, че дядо Христо работи нещо пред мандрата и отиде при него. «Какъв си, дядо Христо?» каза тя, като се правеше на сърди. «Аз отдалече още ти казвам добър ден, а ти не ме и поглеждаш». Дядо Христо обърна към нея увлажнелите си очи. «Лошо, Ноне, лошо отиват работите». «Лошо ли? Моите работи вървят много добре», засмя се Нона. «Не видя ли да вида тази сутрин?» каза дядо Христо. Поклати глава и прибави. «Баща ти ще продава от овцете. Кога вляза добитъка в двора на човека, весело е, но кога излиза, като че изнасят мъртвец.
Дядо Христо, не искам да приказваш тъй, скара му Синона. Само сега ли ще продава баща ми добитъка ми, че той през целия си живот е купувал и продавал. И колко ще продава от овцете? Половината? Половината остават и за година, за две ще станат пак толкова, сколкото са били. Зато или ще мислим сега? Дядо Христо седна на прага. Срещу него, като беше сключила ръце през колената си, беше седнала Нона. Ти мислиш, че на баща ти не му е мъчно? През години си той пак беше продал овце и като влязох при него, завари го, че плаче. Че как мислиш? Жива стокаето и не е камъни. Дядо Христо помълча и се замисли. Пък да ти кажа ли, аз ще още пролете спознах, че ще имаме загуба. Познали, засмя се Нон. Я да ми погледаш на ръката, да ми кажеш кога ще се оженя. Ще ти кажа отде познах. Плъгнило беше, овцете пасяха и там на поляната. Ни стояхме с баща ти на чердак, по едно време, като се разбягаха овцете. Урнаха се насам, урнаха се нататък. Да вълк не е, кучетата ги гонеха, кучетата ги давеха. Че как ще ги дават кучетата, чуди се Нона, нали те ги пазят? Че хъде, защо направиха тъй? И до сега не мога да разбера. Баща ти каза да го докарат овцете и едно войниче. То се случи тук от границата, беше слязо, то уби и двете кучета. Чурбаджията каза да ги уби и то ги уби. С пушката си ги уби, не бяха бесни. И добри кучета бях, като се уягна овца и остана назад да ближи жанието си. Те ще легна до нея и ще я пазят. Такви сумни кучета бяха. Ана, като че полудяха и взеха да давят овцете. Казват, че кога едни кучета са много зли, рано късно се увълчавали. Зато и ти казвам, оттам разбрах, че ще има загуба. Дядо Христо, знаеш ли, че имаме гости? Каза Нона. Офицерен е у нас с майка си. Чух звънците, по какво ходят? Трябва да му търсят Бог. Дядо Христо погледна Нона и нито се досещаше какво искаше да каже. Каква Бог? Каза той. Тук ли ще му търсят Бог? Ти как мислиш, тази къща мома няма ли? Засмя се Нона и скочи. Тя остави дядо Христа да се чуди, засмя се високо и забърза към къщи. Дойде да видя какво правят гостите, каза тя. На чердака отвън до вратата тя се спря и се услуша. Вътрето заприказваха наведнъж, то замълчаваха и в настаналата тишина се чуваше да потраква някоя лъжичка или чуния. Тъй, когато гостите не са твърде близки хора. Но наглезе вътре, спря се до вратата и като изгледа всички усмихна се. Докато доде до къщи, тя беше тичала лицето и беше пламнало и черните очи блестяха. Тя погледна най-напред облечената в черно жена, която седеше до Галчева. Мъничка, слабичка женица с бръчка около устните, с плахи скръбни очи. Тя беше майката на Галчева, но не се ръкува с нея, ръкува се и с Галчева. Тичах и се уморих, каза тя и се дръпна навътре, но не седна. За миг тя срещна погледа на Галчева. Довел си майка си да ме изгледва, помисли си тя, ще видим. Още като влезе Нона, старата Галчева не спусна очи от нея, слушаше какво говори Манолаки, но се гледаше Нона. Личи си, че госпожицата живее на село, каза тя като се поусмих. Изпекло е и слънцето почерняла. Цял ден правя слънчеви бани, засмя се Нона. С бански костюм ходи из градината и из двора. Разбира се, че ще почернее. Сега черният цвят е модерен. Сянка я погледна очудена. Нона никога не беше ходила по бански костюм из градината. Защо говореше тъй? Манолаки беше позамълчал, колкото да даде време на жените да разменят по някоя дума. Но той не даваше ухо какво говорят, а си мислеше нещо друго. Човешките работи са като колело, започна той. Аз по живота си колко пъти съм губил и колко пъти съм печелил наново. Една година се случи лоша зима, проточи си, няма край. С едно слама всичко се привърши. Взехме да вадим плявата изпод керамидите и да храним с нея овцете. И пак не помогна. Като се запролети, каквито бяха слаби хвана ги мрази и измряха до една. Манолаки подигна дебелото си кихлибарно цигаре към устните си и пусна голямо кълбо дим. Туде е жив човек, всичко ще прекара. И доброто и лошото. Тъй, съгласяваше се майката на Галчева и си поглеждаше Нона. Нона стоеше права, тя беше издигнала по чернелите си зоблени лакти и поправяше косата си. После, без да се стеснява ни най-малко, тя се понаподри набързо, като си се оглеждаше и понакласваше с език за червените си като кръв устни. Като чух звънците, помислих, че е годиника ми, каза тя, като си изгледа продължително в огледалото, а след това и се обърна и се засмя. Помислих, че годеника ми и избягах да не ме види. Исках после да му се покажа. А то тате, знаеш ли какво ми доде на ума днес? Като заправим сватбата, ще вземе музика от града. Да загърми оная бандата полето да се цепи, нали тате?
Надявате ли се за годиник? Опита госпожа Галчева. Сега чакаме, обади се Санга и погледна Нона. Не дохожда, каза Нона. Ако не дойде, той пък аз ще ида при него. Не си изпуща момчето. Нона всякога беше се държала свободно, но сега беше хрумнало да прекалява, да се покаже дори не такава каквато си е. Тя беше разбрала, че Галчев е довел майка си, за да види нея Нона, че той не е скрил отношенията си с нея и сега ще чака да чуе мнението й. Всичко той беше много естествено, но Нона се дразнеше, нервничеше, искаше и се да бъде груба, да предизвиква. Като подимаше нишката на по-раншния разговор, Манолаки каза: Имот стока се купува, здравото не може да се купи. И да си знае човек ума да се труди и да работи. И аз те и казвам, съгласи се госпожа Галчева. Той от Бога има, ама който човек сам си направи, никой не може да му го стори. Тя погледна малко по-продължително Нона, погледна Галчева и прибави: А защо казвам на Владимира? На теб, синко, нищо друго не ти трябва. Службата си гледа и пази се. Добре, но той не се пази, засмя се Нона и посочи към Галчева. Старата жена най-напред се изненада и учудено изгледа Нона. После се усмихна, както се усмихват на лудориите на децата и каза: Пази се той, аз знам, че се пази. О, госпожо, засмя се Нона. Не знаете само какво прави той, какъв е той, преструванко. Галчев, който от дохождането си до сега почти не беше се обадил, за да се смее. Госпожа Галчева пак се усмихна, направи след това и сериозно лице и се обърна към Манолакия, който й говореше нещо. Но не се позавъртя, погледна Тоша и тръгна към него. Ако Манолакия изглеждаше спокоен и както винаги се беше приказлив, Тоша беше умислен и скорошната разправия с баща му още го гнетеше. Но наседна до него и ниско му заговори нещо. По едно време гостите станаха, Санка, а още повече Нона, се опитаха да ги задържат, поканиха ги да останат за обяд, но те отказаха и си заминаха. Като че нещо да не беше се случило, Манолаки си влезе пак в стаята и повика Тоша при себе си. И след малко пак се чу, че се карат. Наплашен от по-рано Санка тръпнаше и се ослушваше. Чуй ги, Ноне, чуй ги, шепнеше тя. Нищо няма, Санки, остави ги. Иди ми да си взема очите да вървя, да вървя и да не се върна вече. Не мога да не слушам да се карате и. Нона се прибра в стаята си. След малко при нея влезе Тош. Той беше пребленял и измъчен. Ноне, искам да приказвам сериозно с тебе за една работа, каза той като сядаш. За кое е бате, Тош? За фабриката ли? Остави шегата, Ноне, не е до смях сега. Слушай, Ноне, не ни бива тази година. Храните бяха слаби и цени няма. Не може да отворим очите си от борчове. Тати ще продава от овцете и той няма да помогне. Пари трябват, много пари. Слушай, Ноне, само един човек може да ни спаси. Кой бати Тош? Годиника ти може да ни спаси. Още сега да вземем да му пишеш. Но той скоро ще дойде. Нищо, ти пак му пиши. Нека види там, нека да подготви работата. Слушай, Ноне, пиши му тъй. Ще припишем чифлика на него им. Ей, тъй за форма само, а той ще направи ипотека. Там в Швейцария дават пари с малка лихва. Като сключим този заем, ще се разплатим и ще ни останат пари да си породим работите и да се замогнем. Само той ще ни спаси, нищо друго. Сими, Ноне, и му пиши. Тате, съгласен ли? Той ли? Той? Тошо се замисли, но този час, ободрен от някаква мисъл, дигна глава. Той като стане работата, като си уреди ипотеката, ще се съгласи. Аз знам, че ще се съгласи. Пиши ти на годиника си още сега и му пиши. Добре, бате, Тошо, ще му пиша. Нона не вярваше, че баща е съгласен с този план. Не беше уверена също тъй, че може да помогне и Жан. Но тя не искаше да откаже на Тошо. И още на часа седна на масата и взе да пише на годиника си. Усмихната, без да се замисля, тя пишеше бързо, като повтаряше почти същите думи, които и казваше Тошо.